Доста хора съм бегерос. Вече снимам в друга поза. Едно се виждам. Надявам се да се виждам. Моля да се вижда и се. Така. Сега снимам на стойката Дейба. В момента съм много напреднат. Телефона да не падне. Затова ще стопне клипа и просто ще се върнем когато. Така. Още не съм го оправил. Аз включих една секунда след това. Yes! Fuck you! Да. Разлях кола. Вече не е мокра! Вау! Да. Да. Какво става, хора? Аз съм Дан Геймър. Дан Геймър. Бегеросен. И това е вторият ми канал. И вече ще качвам през ден. Цялата кола ли отиде долу. И ще качвам вече по-често през ден. 100% съм сигурен. Да. Имам 3 теми днеска говорим. Ще говорим. 3 теми. И тези 3 теми са: когато родителите ви водят на концерт на рапър, те танцуват така. А вие трябва да се срамувате, Дейба! Това не го разбирам. За какво отиват на концерт, който мразят, и танцуват на това, което мразят? Но го мразят, ама танцуват. Приливи и отливи. Да. Не. Да. Оле, от тази се качат. What the fuck? Не разбирам, хора, защо го правят това, като просто те не обичат музиката. Отговорете ми в коментарите защо го правят това. Не го разбирам. Просто свършваме с тази тема и почваме втората, защото втората тема е Pokemon Go. Много хора ме питат. Козми моци. Чай да пия вода, че да са пих кола. Много хора ме питат, играл ли си Pokemon Go. Играя я в момента. И я изтрих преди 10 секунди. 20. Олях се. И да. Как да го кажа? Просто докато играех, много бях маниачен по нея. Играех постоянно в леглото, защото в леглото 3 пъти хванах. Стоях 1 час в леглото, обърквам се винаги. И хванах 3 покемона. За малко да хвана Пикачу. Пикачу! Да. Второ, Pokemon Go, откакто разбрах, че е станала катастрофа поради Pokemon Go и че могат да те следят къде живееш, какво правиш, дали ловиш Pokemon Go, дали ловиш покемони и някакви работи, я изтрих, защото е много опасно. В принцип, не е хубаво някой човек, който, не знам, който ти играеш в Pokemon Go и той те следи да ти знае адреса, къде живееш и да мога да дойде да ограби. Разбирате ли? Да чукна на дърво и на глава. Не е хубаво въобще. И просто няма какво да говоря за тая тема, защото и за катастрофата не е виновен човек, който е пуснал. Който го е пуснал, ами човека, който е играл на Pokemon Go, докато е пресичал. И третата е... Чакайте само колко минути е там. 3 минути. Това клип сигурно ще е малко късичък, но другите ще са по-дълги. И другата тема е за когато нямате интернет и нямате игри.
И имате Minecraft, Online Handball и Shadow Fight и Vector. Значи това са най-добрите игри според мен за мен, които са, особено Minecraft за компютър и за телефон. Най-добрата игра за мен най-добрите игри за мен са това, защото в принцип спряли са ви тока и вие имате 100% батерия на телефона. И единствените игри, които аз играя, ако нямам ток, не ако нямам интернет, са Vector, Minecraft, Online Handball и Shadow Fight. Това са игрите, които игра. Ако нямате ток, отивате на Kaufland или ако сте близо до Kaufland, отивате на Kaufland или отивате в някоя кафене. Кафене ако има биляр, отивате в някоя кафене и си купувате жетони за игра и оттам може да свалите всякакви игри. Да, според мен това ми е съвета, защото ако ви е тъпо и нямате телевизия, имате само тия игри. Да. Ако ги нямаше смартфоните в днешно време. И хора, едно друго нещо, това е последната, не е тема, ами това е важна информация за вас. Сигурно само други ден ще има клип. И 25 и 26 няма да има. Защото тогава са ми изпитите по английски и по математика. И просто трябва да уча и да ги взема, защото ще повтарям пети клас. Но това не е добре, защото ще ме вкарат първо в тогава, вече снимам влогове там. Да, хора. Това друго имам да ви казвам нищо. Може да се абонирате за мен, за да не изпуснете клипчета. Може да се абонирате за мен, за да не изпуснете клипчета. Имам личен фейсбук, който няма да мога да оставя долу в описанието. Или ще мога да го оставя. Ще пиша то. И да. Това мисля да е от този клип. Аз бях БГ Росен и както винаги до следващото видео.